Здравейте, хора! Днеска е урок по PizApp и ще ви покажа как да направите яка профилна снимка. Ако искате, програмата се нарича PizApp. Upload. Да вземем една нова картинка, например тази. Не е много добра, ама вижте, стикър. Тук можете да добавите нещо яко, ама аз ще добавя нещо. Тук има най-хубавите работи. Само това ще взема. Че мен ме кефи. Хубаво. Текст. Текста, но ще напиша своето име. Мил00. Ако искам с, тогава да е зелено. Нека да е по-тъмно. Сякаш няма. Просто е така ще му. Просто ще го оставя без така. Ще го оставя така. Увеличение. Game Length. Няма да стане. Тук няма да стане. Тук има всякакъв вид. My Night. Няма да се разбира. Така ще го оставя. Add Cutout. Например, тази снимка с колата много ме кефи, затова избрах тази. Let's see. Това, така. Ще взема по-голямото, защото съм градил. Това сякаш правя рисунка с моли. Само, че на компютъра използвам само зелен цвет. Аре. Нещо гриц. Тук, за да добавите, не знам, такова. Рамка, например. Това всъщност е скучно. По-добре е да направя нов текст. Върна така си е малко готино. Чакай, прекусаки. Готово. Да променя цвета за най-добре. Сино. Червено. Така става. Надявам се да съм помогнал. Както казах, програмата се нарича PizApp. И тук се правите редактиране на снимки. Няма да го покажа в Facebook, само ще го взема. Оставя. Надявам се да съм помогнал. Аз съм Мил00.